Ако той говорих на своите ученици, казвайки, ще имате скръб, но дързайте, аз победих света. Ще имате скръб, но дързайте, аз победих света. В този свят наистина има много скърби и печал. Но Господ обещавайки, че Той няма да остави своите си. Бог няма да остави народа си. Не се страхувай. Не се обезсърчавай. Не се обезкуражавай. Защото искам да ти кажа тази вечер, че имаш защитник, имаш ходатай, който се грижи за теб. Ако Сатана те гнети и непрекъснато и те изкушава, знай едно, че Господ Исус Христос е твой защитник. Преди да се възнесе, нещо много важно. Преди да се възнесе, нещо много важно. Искам да прочита една част, един псалом, ще прочита кратко, за да ви, няколко стихчета ще ви прочита, за да ви насърча тази вечер. Това е 34-ти псалом. Ще благоставям Господа по всяко време. Похвалата ми към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвесим името Му. Потърсих Господа и Той ме послуша. Амин. Можете да седнете. Моля? И Той ме избави всеки страх. Да, и надолу, на умишлено не съм го прочал. След това ще го, ти го знаеш, но слава на Господа. Ето, виждате ли, един човек, който чете и знае какво има след това. Какво има след това? Но Бог ще избавя. Погледнах към него и светнаха очите им. На кои светнаха очите, скъпи души на Бога? Ще светнат очите на всеки, който поглежда към Господа. Нека да ви върна малко. Нека да се върнем по времето на Христос. Със страданията и мъките, които имаха в момента, това бяха последователките на Господ. Едната беше Мария, Магдалена и другата Мария. Техният брат Лазар умря. И Христос трябваше да отиде в този град, за да го събуди. На първо място той каза, той не каза веднага, аз ще го възкреся. Той каза, аз отивам да го събудя. След това вече той каза, ще го възкреся, че аз съм възкресен. Бог ще събуди един ден всички мъртви. Преди да бъде великият и страшен ден и гръмът на църквата, Словото на Бога ни говори, че първо ще възкръснат мъртвите във Христа. Тоест, ще ги събуди, гробовете ще се отворят и ще възкръснат. Аз вярвам, защото е написано Божието Слово. И както преди малко казах, искам да ви провокирам тази вечер. Да ви мотивирам да четете и да видите, че живота ви ще бъде променен. А аз и брат Петър Велев не може да ви променим. Вярвате ли това? Аз не мога да те променя. Аз не мога да ти накарам да станеш ти добър или добра. Аз не мога да накарам ти да обичаш някого. Аз не мога да накарам да вярваш. Не мога. Не е по моята сила. Не е по моите възможности.
Само Божието Слово може да те промени. Само Божието Слово може да те промени. Само думата на Христос да падне в сърцето ти и тогава, когато ти отвори сърцето си, тогава ще дойде промяна в живота ти и тогава може да обикнеш, и тогава може да обичаш, и тогава може да вярваш. Само Неговото Слово. Искам да ви дам едно свидетелство за информация. Аз бях много зле с очите. Благодаря на Господа, моя Бог. Само каза, Господи, очите ми не виждат добре. Не мога да чета Твоето Слово добре. Прескачам. Чета неправилно. И благодаря на татко, на моя Бог, че Бог се погрижи за очите ми. Също така искам да прославя Бога. Не знам Моисей, че е бил тежкоязичен и какво си, как той, какъв беше неговия език. Или тълпечеше, или тъткавеше, или говореше бързо, не зная. Но аз говорих много бързо и от 10 думи трябваше 3 или 4 да ми разберат. И когато четех историята за Моисей, когато четех за първи път историята на Моисей, на мен ми стана не интересно, ами отчудващо и мотивирайки себе си и си казах, Господи, ако ти наистина е това, което си направил с Моисей, можеш ли и да направиш с мен? Аз бях много повярвал. И знаете ли, аз трябваше да... И понеже, нали, трябваше да поста 3 дни и 3, нали, 3 дни да моля и да просто от Бога с после молитва, за да Бог да ми даде и да отвори езика ми. Благодаря на Бога, че има резултат върху това, което съм се молил. Благодаря на Господ за това. Не знам дали си имате Библии, както и брата спомена преди малко. Искам тази вечер да споделя с вас. Познай своя враг. Вие познавате ли враговете си? Кои са вашите врагове? Домашните. Някой път каза, моята жена ми най-голям е враг. Защото тя не прекъсната само дай, направи това. Викам, аз жена, престани, вече се уморих, повече не мога да направя това. Сега събота, къде ще ми водиш? Къде ще ми водиш неделя? Абе, престани, аз съм уморен, аз не мога да бъда никъде. И започвам. Викам, ти си най-големия враг в момента. Нали, в момента се шегувам, но... И така, ние мислиме, че нашите близки, нашите роднини и дори и началника му, ние мислим, че това са нашите врагове. Не, те не са нашите врагове. Кой е твой враг? Познай своят враг. И този враг, този твой враг влиза, за съжаление, в човека. Намира начин. Намира начин в кого да влезе, да те изкуши, да ти се възни и да те обезкуражи. Иска да те смачка. Да те смачка и така просто да те смачка. Да не можеш да се справиш. Да не говори да те разкъса. Така че, скъпи брати и сестри, не дейте му позволявай да те смачка или да те разкъса. Днес много християни са смачкани и разкъсани от дявола. Защото Божието Слово ни говори, Сатана обикаля като рекаещ. Той не е лъв. Ние знаем кой е лъвът от юдото племе. Сам Христос. Той е лъвът от юдовото племе. Лъвът е цар на животните. Той има някаква власт. Но Сатана казва,
Обикаля като, между думата като, искайки да стане цар в живота ти, но в същото време иска да те разкъса. Днес много брати и сестри са разкъсани. И по какъв начин са разкъсани? Сещам се за някого. Обезкуражени, смачкани. Първо, ние живеем в една икономическа криза. Във време на криза. Кой измисли тази криза, аз не знам, но знам едно, че всичко това, което ние четем и виждаме по телевизията, гледаме, слушаме и около нас, медии, така нататък. Знаеме кой го прави това. Това е твой враг. Сатана започвайки да лъже хората, че няма работа. Знаете колко много работа има? Говоря ви сериозно. Някой ще каже, няма работа, врага го. Има работа, но някой иска да направи нещо. Всичко това е умишлено. Това е една политика. Тоест, този брак Сатана измислил точно това. Ако искате да направите дявола безработен, направете го него безработен. Как ще го направим дявола безработен и той да има криза? Ние можем да създадем на дявола да има той криза. Духовна криза, говоря. Като когато църквата е в едно, когато църквата се обича, сестрите и братите имат общение и се обичат, тогава дявола става безработен. Той няма сила и няма тази власт. Няма тази сила. И той става безработен. Искайки, но обаче не може. Атакува, но обаче не може. Искат да се мачка, но той не може, защото ти си в присъствието, защото ти си с единство. Ти си в един дух с твоите брати и се уважават да се обичате. И имайки непрекъснато общение, може си един за друг и по този начин Сатана не може да те нарани и не може да те смачка. Макар и да нямаш работа, но Бог ще промисли. Ние водим една... Ние сме на духовна война. Водим духовна война. Не срещу хората. Като християни трябва да осъзнаем, че сме сред духовна война. Една от основните стратегии на дявола е... Една от неговите стратегии е... Да заслепи очите ни... Очите ни за конфликт. Когато ние сме конфликтирани, когато ние имаме конфликт един срещу друг, по този начин ние оставаме уязвими и неравновесени. Започваме да намерим махана за този, за он, и за онзи, за четвърти, за пети, за шести. И по този начин ти ставаш смачкан и дявол започва да те мачка и ти си лесна мишена за него. В Коринтени, 2 Коринтени се казва, защото ако живеем по път, в път и по път не воюваме. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. Вижте какви оръжия Бог ни дал. Да събаряне на крепости. Какви крепости са пред твоите очи? Всеки има крепост, всеки има свой проблем. Всеки има своите проблеми в живота. Материалния ни живот, който ние имаме. Но Бог ни дал такова оръжие, че можем да събаряме и крепости. Как ще стане това? Какъв е начинът да събаряме тези крепости пред нас? Че нали финансова криза е? Може. Когато разгърнеш своето слово, когато ние общуваме с Господа, когато ние сме в единство, когато ние имаме, даже аз започвам така, аз искам да говоря с моите сестри братия, да имаме и домашни молитвени групи. Това са много силни неща. Не само в църквата, ние в църквата може да се молим и да се отидеме и нищо да не вършим. Идваме тук, слушаме тук, нали, проповядва се, моля се за нуждите. Чао, довиждане. Ние се вършихме работата.
Изтупахме Божието Слово и се отиваме. Не. Когато има общение, тогава крепостите падат. Когато имаме общение, крепостите падат. Когато ние си, когато имаме, когато аз имам по-голям брата си от себе си, събарям тази крепост. Важно е да помним, че тези оръжия не са светски. Не са материални. Ние сме атакувани от врага, от Сатана, във всички области в живота ни. По различен начин може да те атакува. Финанси, болест, деца, работа, колеги, приятели, семейството ни, в работното ни място, телата ни да боледуват, съседите ни, народа ни, умът ти може, градът ни, където ти живееш. Ето, най-важните неща, които трябва да знаем е, че ние не воюваме срещу хората. Ние не воюваме срещу хората. Нашата война не е срещу хората, скъпи брати и сестри, а срещу тъмните поднебесни сили. Ти воюваш. Ти имаш проблем. Ти се моли за своите деца. Ти се моли за своите внуци. Ти се моли за страната си. Но това е битка. Ти воюваш. И знаете ли, стратегията на дявола по-прави. Онзи ден ми звънат, къде има телефона, не знам, каква банка. Добър ден, добър ден, викам добър ден. Вие сте много лален клиент и ни предлагаме 1000 лева заем. В момента аз карам, нали, електрокара и не като кола, хващаш лостите, нали, това са тук някакви ръчки и малко по-сериозно, нали, там има разни такива стилажи, едно ли внимание, тонажи му пана върху тебе. Вика, в момента не мога да разговарям, обади се по-късно. В момента не съм реагирал нищо. Обаче, не са ми забравили, звъннаха пак. Да, казах да се обадим, да, кажете. Ами вие сте така и така много лоялен клиент, искаме да ви дадем заем от 1000, дигат ми заем, от 1000 до 2000. Викам, къде се обадят? Ами ти бяй кредит, и там, което искате, може да си взимате, анализи, не знам, какво там глупости. Викам, благодаря, но не желая. Не желая да се връзвам с тези неща, защото, вижте, стратегията на дявола е да те вържи, да бъдеш длъжник и да бъдеш роб и да работиш за тях. Вижте какви са хитрощите на дявола. Как искат да те граби, да те граби парите. Предлагайки важно е, скъпи брати и сестри, е да устоим. Да устоим до край. И да не се предаваме до последно. Нашия враг ли е семейството? Не. Хората, с които работим? Не. Те не са нашите врагове. Просто Сатана близък тях. Намира начин. И ние често пъти, нали, когато виждаме, че нали, някой започва да ни прави такива неща и казва, е, ти си дявол така. Не. Не наричате човек дявол. Самият човек не е дявол. Но просто е дал място на противника. И никой не може да нарече дявола, че е дявол. И самият Христос не е смял да го наругае така силно и да говори такива изрази. Махни се, Сатано, защото е писано. Ние можем да цитираме Божието Слово. Ти можеш да цитираш
Божието Слово, скъпи братко и сестро. Искам да ви кажа един пример. Когато ние стоим до край и когато в крайна сметка ние сме победители и знаем, че Христос ни е дал тази победа на нас. Вижте, Христос е дал победата на църквата. Ще ви дам един пример. Не знам, вие тук, братът му да знаят, а може и да не знаят. Сега, известният боксер Майк Тайсън. Чухте ли за него? Сестрата само знае. Майк Тайсън. Известният боксер, може би и за сегашно време. Давам ви пример. Той е мъж, е такъв грамаден мъж. Нали? Неговата жена е с дигната ръце 1,20. Така. Казвам пример. Аз не говоря, че това е истина. Пример ви казвам. Грамадният, силният мъж отива, става на ринга, започва да се бие, взима, нали, наградата, дават му, нали, медал, слагат му колана и идват, нали, от федерацията един голям чек и пишат чек от 1000 долара, т.е. 1 милион долара. Той взима, и неговата жена, скъпи, дай ми така. Грамадният, силният мъж връчи наградата на жена си. Победата я дал на жена си. Така че, какво направи Христос? Какво направи Той? Аз победих света, дързайте. И вие сте победители чрез мен. Да не сме се боксирали ние, да не сме се били ние. Не, то се боксирал себе. Така че, ние ли дадахме кръвта си? Ние ли пострадахме? Ние ли воювахме? Не. Христос извоюва нашето спасение. Нека Бог да ни благослови така, скъпи брата сестри. В 1 Петрово 5:8 се казва: бъдете трезви, бъдете трезвини и будни. Противника ви, дявола, като рекаеш лъв, обикаля търсики кого да погълне. Това е 1 Петрово 5:8. Бъдете, т.е. бъдете трезвини. Как ще бъдем трезвини? Ами този, който не пие, той е трезен винаги. Тези, които пият, те са винаги пияни. Шегувам се. Малко да ви раздръвдрам. Кои са будните? Кои са трезвините? Преди малко ви посочих тази книга. Вижте, тя обикновено. Няма светлина в нея. Нали? Светлина в нея, виждате ли? Аз не виждам. Аз виждам нещо обикновено. Но когато чета тази книга, тя ме отдалечава от греха и ме държи далеч от греха. Но когато не я чета, аз се отдалечавам от тази книга и от силата на Господа. Когато не я чета. Така че, скъпи души на Господа, защото това е нашата война. Понякога път ние сме уморени и не можем да четем. Имаш война, имаш битка в главата ти. О, тялото ти казва, абе сега си уморен, па полегни си, па сега ти си спи спрям сутринта, па сега ще четеш. Хайде, после ще се малко да спа един час, ще стана след това и ще прочета Библията си. Да, ма като спиш един, ти няма да спиш един час, ако си уморен, ще спиш 3 часа. И когато станеш, па ще се преяде нещо, иска да ядеш. Ще хапнеш. Сега. Чекам да ще погледа малко телевизия, па после прочита. Виждате ли, каква е нашата война? Срещу тази сила. Това е демоничната сила, това е сатанинската сила. Сатана каза, чакай, почивай си малко, бе. Абе, гледай сериалите, па после. Па малко там штракни па на компютъра, после ще прочетеш. Штракни тук, штракни там, пипни там. Ето, и ти си победен. Псалмопевецът казва, ще благославям Господа по всяко време.
Така че по всяко време ще благославяме Господа. Похвалата ми към Него ще бъде винаги в устата ми. Винаги ще хваля Неговото име. С Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мене и заедно нека възвисим името му. Потърси Господа и той ме послуша. И от всичките ми страхове ме избави. Погледнах към него и светнаха очите им. И лицата им никога няма да се постранят. Този сиромах извика и Господ го послуша. Ще се радваме винаги в Неговото присъствие и в победата, която Господ ни дал. Нека Бог да ни благослови, скъпи брати и сестри. Искам само да ви прочета тук само един пасаж. Кортежът на дявола са неговите планове и стратегии да заблуди, казва и дори избраните. Днес, които има много брати и сестри, които наистина са заблудени. Много пастори, много поучения са дошли в България и кортежът на дявола, стратегията му е да заблуди, казва, и ако е възможно, и избраните. И наистина много от Божият народ са заблудили. Идва на църква, но обаче е заблуден. Аз познавам хора, които идват на църква дълги години, обаче не познава Божието слово. Най-елементарните неща, основните неща, Библията не ги знае. Основните неща. Тогава, когато идваш от църква, идва само да взимаш. Или с две думи, използвачи. Аз им казвам използвачи. Които иска само да грабва да взимат. Хубаво да взимаш. Но и хубаво да даваш. Не може само да взимаш. Работодателят казва, давам ти заплата, ама и ти дай труд. Иначе няма как да получиш заплата. Така че, ако Господ ни дава вечен живот, какво давам и ние? В земяна на това. Идаме тук, казваме, Господи, благодаря ти, че ме слушаш. Господи, благодаря ти, че ти си, че ме обичаш. Господи, благодаря ти за кръвта ти, че ти продава за мен кръвта си. О, колко похвални думи. И по някакъв път намираме начин така да се изразим добре, да се молим. Исус казва нещо на своите ученици. Когато ги повика, преди да бъдат негови ученици, той отиши в Тивенското езеро, преди той да започне да проповядва и да изцелява хората. Той избра 12 човека. 12 души. И когато ги повика, един по един, по двама, по трима, по един, елате след мен и ще живеете хубаво. Така ли каза? Елате с мен и ще ви дам дворци и палати да живеете. Елате с мен и ще ви дам много пари. Елате с мен и ще живеете като прекрасен живот. Живота ви ще бъде така прекрасен. Елате след мен и ще ви направя ловци на човеци. Волята на Бога е да те направи ловец на човеци. Да проповядваш, не само проповедника е важен. Той е обикновен човек, той идва, той проповядва, моли се и си тръгва. Дава словото, храни хората. Довиждане. И някой го вика да се моли, да, слава на Бога. Това е неговото задължение. Но какво правят овцете? Аз искам да ви питам. Аз не разбирам такива неща, но виж ми казват, дали така. Кой ражда?
пастира или овцете? Да, и овците, разбира се. Пастира, той не ражда. Той ги изражда, той помага, но той не ражда. Овцете. Така че, кои са овцете? Тези, които слушат. Кой благовества? Разбира се. Разбира се. Защото Господ казва, вие сте солта на земята. Вие сте солта на земята. Един брат казва, един пример и казва така, много ми стане чудно и интересен и така не съм достатъчно хванал добре така този пример, но последствие се размисли, го разбрах. И сега може би да не го разберете, но последствие може да го разберете. Казва, как можеш да накараш една крава да пие вода? Как? Ми че и дам вода, че пиеш и пиеш. Еми добре, продължително да пие. Ами като и даваш. Като и даваш, казва, нали, сол. Тогава ще пропие още повече вода. Така че, ако ние сме сол на земята, хората ще търсят да пият от живата вода. Амин. Нека Бог да ни благослови. Така че, брати и сестри, ние сме не само сол на земята, но наистина ние сме онези, които трябва да показваме къде е извора, къде е живата вода. А живата вода е сам Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благослови. И така, врагът ти е не са твоето семейство, не са хората, с които работят, а ние воюваме срещу тъмните поднебесни сили. Воюваме срещу тях. Нека Бог да ни благослови. И да продължа да прочита натам, в този псалом. Погледнаха към Гост, към Него и изпетнаха очите им. И лицата им никога няма да се постремат, да се постранят. Когато наистина ние, уповавайки на Господа, Господ никога няма да те пострани. Тоест, Неговите обещания стоят до века. Божието Слово стои до века. И Неговите обещания стоят до века. Стига само ние да уповаваме на Него. Този сиромах извика и Господ го послуша. И светнаха и така и всичките му неволи го избави. Ангел Господа застана около онзи, които се боят от него и ги избави. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Всеки един от вас, когато ако питам, нали, който нали, мога да го направя сега, да попитам, който иска да прослави Бога, да го прослави. Когато се връщаме назад, ще се припомняме колко милости Господ е показал към нас. Не само веднъж Господ е показал милостта си към теб и към теб. Много пъти. Много пъти Господ ни избавил от тяна смърт. Много пъти Господ ни е помагал. Много пъти, може би най-малкото нещо, но Господ се прояви в живота ни и показа, че Той ни обича, че Той се грижи за нас. Ако Той е показал голяма милост към мене, ще го благоставям по всяко време. 50.15 се казва така. Искам да прочита. В Псалом 50.15 се казва така. И т.е. онези, които воюват и са и победители. 50.15. И призови ме, Псалом 50.15. И призови ме в ден на напаст, в беда. В ден на беда. И аз ще ти избавя. И ти ще ме пославиш. Призови ме. Господ казва, призови ме. Викли към ме. И ти ще ме прославиш. Чудно слово. Чудно обещание. И ние говорим за обещанията, а нашето обещание забравяме. На нас ни харесва, когато Господ ни казва, ще ви слушам.
Обича ви. Ба, нас много не се харесва. Но когато Господ иска от нас, малко сме... Скъпим се. Скъпим се за времето си. Скъпим се за много неща. Ето защо ние по някой път не сме победители, защото ние не даваме на Господа време. Време да отидем и да посетим някой. Това е много важно. Стратегията на дявола е да заблуди някой. И стратегията на дявола е, когато между народа Божий има конфликт, ако ние сме в конфликт, ставаме много уязвими. Това е неговото намерение. Да те изкарва Сатана, да те отдалечи от Божието присъствие. А ние знаем, че според това слово, което ние четехме, че нашата война не е срещу кръв и плът, а срещу тъмните подтелесни сили. Нека Бог да ни благослави. Това, което искам да ви тази вечер да споделя с вас. Ако някой иска да послави Господа, ако някой иска да каже нещо, да допълни нещо, това, което съм казал, нека да се чувства свободен. Има ли? Не се притеснявайте. Брат Иване, да не кажеш нещо, защото имаме време. Не искаш. Другите брати. Имаме ли песен от духа да пеем? Да, 501. 501. Е, слава Богу, колко бързо я намерих. 501. Не в красиви речи и молби, нито в песни и живота ми. Сам Исус е живот вечен.
България общо, конкретно за покаяние на народа ни и освобождение на страната ни от духа на Антихриста, на лъжата, на заблудата. И на, да ни защити Господ от грабители, всякакви. За всички нужди да се помни. За страната си от дялото ми има. И това са ние хората, които трябва да се застъпим за една мия и за да се бъде. Бог да бъде най-правилното решение за хората. Ама 9 часа 9 часа, всяка вечер 9 часа има молитвена молитва да. За България. Да, 9 часа всеки, който прига в тази хора, просто му напомни да стане в молитва. Вечер, нали? Да, на 9. Се моли да се надо, се моли да влизаме. Значи, християнските се нещо да се моли, не помни си да просто за покаяние, да промени живота си. Но делата им говорят съвсем друго. Така че ние трябва да бъдем християни, не само на други, а да казваме наистина честни такива. Да, нека се молим да се видим. Господи, има сестра, която има ги. Да,
Най-мъртвите